Опасен кабел със смъртоносен ток и на тир паркинг на прохода на републиката. 3 години имаш, подава сигнали до институциите, но без резултат. Защо? И още. Какви нарушения откриха проверките на мястото, където ток уби 16-годишно момче в София? Започваме. Митничарско куче на пристанище Варна-Запад надуши рекордно количество хероин за първи път от Иран по море. 400 кг на стойност 36 милиона лева. Има арестуван и митничар. Каква е схемата? Половин България вече е в червената зона. В София заразените с COVID вече са над 200 на 100 хиляди. Ще затягат ли мерките? Шофьорът на автобус, за когото прокуратурата обяви, че другиран е блъснал жена и избягал, е освободен и се върна на работа. Каква е причината? Обрат в разследването или грешка? Европейската агенция търси космонавти. За първи път от 10 години ще летят до бъдеща лунна база и до Марс. Какво се иска от кандидатите? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Йосиф. Добър вечер. Незаконни павилиони и обекти без никакви проекти за електрозахранване се намират от години на мястото, където в неделя токов удар уби 16-годишно момче. Това става ясно на всички от проверките днес. Но оказва се, че е било ясно на контролните органи още през 2018 година. Защо никой до сега не е премахнал незаконните павилиони? И отново въпроса. Кой е отговорен за това, че оголени кабели се намират на оживената улица? Тихомир Игнатов търси и днес отговор. Проверката на Столична община установява, че при два от обектите в двора на болница Свети Мариовски не са установени документи за поставянето и въвеждането им в експлоатация. В същото време има сключени договори от ръководството на лечебното заведение през 2016-та. За начина на захранване на двата обекта с електричество липсват проекти и разрешения, като те са изцяло незаконни. Оголеният кабел, който вероятно е причинил инцидента, захранва именно тях. Отговорни във всички случаи има, защото преминаването на този кабел, на този проводник е свързано с спазването на редица законови и подзаконови нормативни актове. Така че няма да има човек, който да не е отговорен в цялата тази система от закони и подзаконови нормативи. Екипът ни потърси за коментар варненската фирма Деня 2016, която стопанисва един от павилионите в болницата, захранвал се с ток от кабела убиец. Справка в търговския регистър показва, че дружеството е собственост на Иван Иванов. Първоначално фирмата е била със седалище в София. През 2019 е прехвърлена във Варна. Наш екип не успя да се свърже със собственика. Не открихме никого и на адреса на търговското дружество, който се намира в жилищна кооперация в центъра на града. Живеещи в хода не бяха чували името на фирмата. Проблемите обаче не свършват само с търговските обекти в болницата, откъдето отказват коментар, докато не приключи разследването. Нарушения има и при трите обекта на тротуара, свързани с разрешенията за поставяне, издадени от район Триадица. Открито е несъответствие с одобрените схеми. Освен груби административни нарушения, откриваме на място и технически грешки. Експертите са категорични, че кабели, поставени по този начин, са изключително опасни и са предпоставка за много сериозен инцидент. На място прави оглед с електроинженер. Според професор Иван Миленов, нарушението на стандартите за безопасност се вижда с просто око. Подобен захранващ кабел трябва да бъде в изолационна тръба под земята, но не и захванат по този начин с свински опашки към метална ограда, която освен че проводник се намира и на оживено място. Сравнихме мястото преди и сега. Има разлика. През 2012 опасният кабел го няма. Вижда се ясно от снимки в Google. Нормален човек не може да направи такова изпълнение. Този, който го е накрая включвал да си позволи такова нещо, е човек, който няма представа от това какво може да се случи. Докато снимаме, получаваме и друг сигнал от случайен минувач. Но ето от другата страна. Там, дето има дюнер или какво е,
един кабел виси на дървото. Намираме кабела на няколко метра от опасната шахта, оплетен в дърво. Според електроинженери, колоните трябва да бъдат подрязани и да има отстояние, иначе вятърът ускорява износването на изолацията. Опасното е, че обекти такива в нашата страна има много. Нали, някои от захранвените ги водят временно, те остават много дълго време. Явява се и нормативна празнота в случая. Между един участък от точката на захранване до самия обект, за който един вид никой не може да поеме сега отговорност или не иска. Категорично изпълнението на един проект, свързан с енергийно захранване на търговски обект, си има строги изисквания и правила. В края на краищата това не е някакъв случайен кабел. По заповед на градския прокурор на София е сформиран екип от следователи, които разследват смъртта на 16-годишното момче. Иззети са записи от охранителните камери в района, които трябва да дадат допълнителна яснота по случая. Направен е и оглед на място от експерти в електрозахранването. Трагичният случай с загиналото дете стана повод за коментар от енергийния министър и депутатите от ресорната парламентарна комисия. Николай Минков събра коментарите, вижте. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов отхвърли причината за инцидента да е протекал ток по металната рамка на шахтата. Аз съм електроинженер и на мен ми звучи доста нелепо метална рамка, която е върху земята, да удари по някакъв начин, да порази по някакъв начин човек, който стъпва върху нея. Това просто противоречи на законите на електротехниката. Вероятно има нещо друго. Нека да получим по-пълна информация. Според Таско Арменков от БСП, въпросът за отговорността е ясен, след като през 2016 болницата е сключила договор за изграждане на два павилиона, които обаче в последствие не били узаконени. 2018 година тогавашният кмет започва процедура за принудителното им отстраняване, защото няма документация, с която те да са въведени в експлоатация. Въпросът е защо от 2021 година се случва този инцидент и защо от 2018 до 2021 година тези павилиони не са разрушени. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова е убедена, че трябва да се обърне допълнително внимание на такъв тип инфраструктура. Нека да изчакаме съответните компетентни органи да приключат с проверките и тогава ще обмисляме и може би някакви следващи стъпки, свързани с тази инфраструктура, защото виждате до какъв сериозен инцидент и до каква трагедия всъщност доведе това нещо. И министърът и депутатите изказаха съболезнование на семейството на загиналото момче. Виждаме въпроси, оценки, поуки, планове за по-строга превенция в бъдеще. А знаци за проблем е имало и обикновено такива кризи почти никога не са внезапни. Ето още един пример. Сигнал на наш зрител показва как друг опасен кабел години наред застрашава живота на стотици преминаващи на един тир паркинг на прохода на Републиката. Мъж подава сигнали до институциите в продължение на 3 години без никакъв резултат. След репортажа на БНТ обаче от енергоразпределителното дружество Север започват спешна проверка на случая. Да видим какво ще стане този път. Опасният електрически кабел минава през водосток точно пред входа на тир паркинга. Собственикът разбрал за проблема преди 3 години и от тогава до днес е подал няколко жалби до електроразпределителното дружество Енергопро и други отговорни институции, но без резултат. Два пъти се къса този кабел, като минат камионите, ви го виждате, и кабела гърми. Ако мине един камион да го натисне или една лека кола, и веднага ще гръмне кабела. И ще офъзи някъде, но който е наблизо, ще го удари ток. Лично аз не знам кога са го прекарали. Експерт провери на място има ли ток в момента. 239 волта на първа фаза. В момента електромера е под захранване. Кажете, това застрашава ли наистина, ако кабела се оголи, живота и здравето на хората? Появява се крачково напрежение, може да убие всеки човек при такъв скъсан кабел. Росен Папазов твърди, че кабел е прекаран незаконно от собственика на съседно заведение. Недократно са изправени уведомителни писма, предписания към собственика, който захранващия кабел влиза в неговия имот, за това, че това кабелно трасе е незаконно. Ние сме притеснени съответно и на база тези опасения ние сме издали тези предписания, уведомителни писма, за да това кабелно трасе да бъде премахнато, защото това е незаконно. Този въпрос, който е изключително тревожен. Също в срока на законовия срок, който имаме да свършим работа по жалбата, ще бъде взето отношение. След сигнала на посвета и у нас днес в писмено становище от енергоразпределително дружество Север заявиха, че когато става въпрос за съоръжения, които са след границата на собственост на дружеството, то няма правомощие и не носи отговорност за поддръжка. Въпреки това, ще направят проверка по случая.
Пратка с рекордно количество хероин, 401 кг, беше заловена на пристанище Варна-Запад. Контейнеровоз с наркотика пристига у нас от Дубай. Според документите, страната на произход на товара е Иран. Пакетите са били укрити в ролки с покривна изолация. По първоначални данни, наркотикът е с висока чистота и пазарна стойност до 36 милиона лева. Има двама задържани. Наш екип сега е на пристанище Варна-Запад. Включваме Светлана Ганчева. Здравей! Как хванаха дрогата? Тя е била в такива контейнери, каквито виждаме зад теб. Точно така. Тук на 7 февруари пристига кораба, пренесъл контейнерите с хероин. Преди да пристигне в пристанище Варна-Запад, той е минал през портове в Обединените арабски демирства и през Текирдак. На 9 февруари митничарите селектират 4 контейнера за избор на за проверка на стоката. Първоначалният рентгенов анализ не показва никакви отклонения в съдържанието. Няма разлика и в теглото. Въпреки това, по метода анализ на риска, заради страната, от която идват товарите, е повикано митничарско куче, което дава индикация, че има проблем, след което стоката бива прекарана отново през рентген, този път извън контейнерите. Така става ясно, че проблем има. По информация на наши източници, има контролирано допускане на наркотика да достигне до получателя, така че да бъде изяснена по-голяма част от веригата, по която той идва в България. Какво показа проверката и кой на наша територия е свързан с доставката на този наркотик, вижте в репортажа. Четирите контейнера били натоварени 400 рола битумна изолация. Първоначалната проверка не показала отклонения в теглото на товара, но при отварянето митничарите установили, че част от ролките нямат обозначения на производителя като останалите. Открити са 71 ролки с тайници, а в тях укрити 487 пакета с хероин. Откриването им е прецедент за страната ни. Това най-голямо количество с контейнера? Най-голямо на море. Това е първото количество хероин, което ние успяваме да открием и заловим на морска граница, смисъл пристигнало по море с контейнери. Агенция Митници няма други такива регистрирани случаи. Разследването установява, че получателят е българска фирма, регистрирана в Шумен, но с офис и адрес за получаване на пратката в Търговище и без активна дейност към момента. Освен 35-годишния собственик на фирмата, е задържан и още един мъж, митничар на 45 години. Установява се нелогичен интерес от страна на митнически служител от митническо бюро Търговище. Естествено, това, въпреки че е неприятна част от целия случай, не значи, че колегите не са си свършили работите. Собственикът на фирмата и митническия служител са задържани за 72 часа. Предвиденото наказание за това престъпление е лишаване от свобода от 10 до 15 години и глоба от 100 000 до 200 000 лева. Според разследващите, България е била само част от пътя на наркотика, а не крайната му дестинация. Така че нашата работа продължава по установяване на дестинацията, начините на транспортиране и всички останали факти, които касаят този случай. Само преди две седмици пратка с хероин от Турция беше задържана в София. Оказва се, че е предназначена за Съединените щати. Шофьорът, който беше задържан след инцидент на пешеходна пътека в Пловдив миналия петък, е освободен от арест и отново кара автобус. Първоначално разследващите обявиха, че той е бил другиран, блъснал е жена и е избягал. От прокуратурата продължават да изясняват обстоятелствата около инцидента и отказаха коментар. Според неофициална информация е имало и друг задържан шофьор, който по-късно също е пуснат. Веднага след като е освободен от арест, Живко Ковачев е пожелал да се върне на работа. Днес го срещаме на автогара Юг след поредния курс Кричим Пловдив. Той отказа да бъде сниман и да коментира случилото се с мотива, че следствието продължава. По телефона неговият адвокат Красимир Стоянов каза, че е научил за освобождаването на Живко от съпругата му. Никой на мен не ми се обади да ми каже, че това лице ще бъде освободено от ареста. Това мярка за неизпълнение му се снима. Разследващия полицай каза, че лично дежурният прокурор го е освободил. Полицаите дори са се извинили за ареста. Излезе човек от сектора, който най-вероятно оперативен работник, сега имам и друго лице, което е задържава. След което разследващия полицай излезе, извинявайте, стана грешка, всичко добро.
Все още се чака химическата експертиза на кръвната проба на Живко, за когото в петък от прокуратурата казаха, че е шофирал под въздействие на наркотици. Тогава полеви тест, направен от полицай на автогарата в Кричим, отчел положителен резултат. При освобождаването на Живко Ковачев в събота са му върнати шофьорската книжка и контролния талон. Повдигнатото обвинение е за престъпление по непредпазливост на пешеходна пътека с настъпила средна телесна повреда и напускане на место происшествието. Наложена му е мярка за неотклонение подписка. Няма обвинение, че е шофирал другиран. Точно за това и работодателят му позволява той да продължи да работи. Вчера са разпитани двама пътници от автобуса, които са потвърдили версията на водача, че пострадалата жена е лежала на пешеходната пътека и автобусът я е заобиколил. От държавното обвинение отказаха всякакъв коментар с мотива, че докато не се изясни цялата фактология по делото, няма да се дава никаква информация. По наша информация, по случая е задържан и друг шофьор на автобус, който също е освободен след 24 часа. Неговият работодател ни разказа, че разследващите са иззели тахошайбата на превозното средство, а водачът е в отпуск до края на седмицата. Европейският център по транспортна политика извърши инспекция на участък от магистрала Тракия, който се ремонтира в момента. Това е трасето между Чирпан и Стара Загора с дължина 17 км, което изнерви шофьорите от години с ограничението на скоростта. И с опасните и досадни коловози и пропадания на пътя. Повод за проверката днес са десетки сигнали от организации и граждани, че ремонтът на 17-километровата отсечка се извършва некачествено. Експертите преминаха по трасето, за да се запознаят с ремонтните дейности. Видяхме един път в много лошо състояние, което просто се заздравява, укрепва и възстановява. Факт е, че това, което в момента виждаме, е да се влагат едни от най-съвременните материали, които се използват в цяла Европа. Ремонтните работи включват машинно подравняване на банкети, дълбоко фрезоване на съществуваща настилка, студено рециклиране, ремонтно-възстановителни дейности на съоръжения, бетонови работи, полагане на геомрежа, обработка на пукнатини, полагане на неплътен и плътен асфалтобетон. Може да видите резултата от рециклирането, от технологията, която ние прилагаме тук. Виждате, че това не е замръзнало, това е самата основа, стабилна, върху която ще бъдат изградени асфалтовите пластове. Така че тая технология осигурява здравината и носимостта на пътното тяло. Студеното време няма да повлияе върху срока за ремонта на автобана. Към момента все още имаме толеранс от предвидения срок в линейния график, тъй като ние знаехме за това застудяване. Ремонта на 17-километровия участък трябва да приключи до 25 март. COVID-епидемията у нас се разраства. В червено светнаха отново Пловдивска и Софийска област. Ето ги тук. Така, на практика половин България, виждате, заразените вече са над 120 на 100 000 души. В 6 области инфектираните са повече от 200 на 100 000. Сред тях е и София град с 208. От здравната инспекция смятат, че на този етап не е необходимо затягане на мерките в столицата. В Кюстендилска област заразените с коронавирус вече са над 400 на 100 000 души. Медицинските специалисти казаха, че има едно плато на заболяемост. Следиме епидемичната обстановка. Натискът върху болницата в града се увеличил през последните две седмици. По-тежките случаи се приемат в болницата и се запълни отделението от една седмица. Недостиг на легла няма. В областта носенето на маски е задължително и на открито. Въпреки ръста на заразените, в Бургаска област решиха да не затягат мерките. Ще засилят контрола в големите търговски вериги и ще дезинфекцират по-често. Разкрити са и допълнителни легла в COVID-отделенията. В София заразените с коронавирус вече също са над 200 на 100 000 души. Епидемията следва своя естествен ход. На този етап не можем да говорим за някакъв грандиозен ръст. Лечебните заведения отчитат плавен ръст на новоприетите пациенти с COVID-19. Миналата седмица по това време във вторник имахме 11 пациента. В момента имаме 17 и един приемам. Имаме свободни легла. За 24 часа може да се върнем на стария режим на работа, който бяхме ноември. В столичните болници са настанени над 800 пациенти. Свободните легла са близо 1500. От столичната община и областната управа на София не ни отговориха дали обсъждат затягане на мерките. Мисля, че мерките, които са разпоредени, са достатъчни. Вероятно, след още известен период от време, в зависимост от нивото на заболеваността, на нивото на заболелите, ще се обсъди и за територията на град София. В
четвъртък за две седмици в класните стаи трябва да се върнат учениците от 5, 10 и 11 клас. Затягане на мерките ще се обсъжда, когато заразените надхвърлят 200 на 100 000 души в цялата страна. Епидемията следва своя естествен ход, а ето и данните за разпространението на заразата у нас през последното денонощие. 1068 новозаразени при 11091 теста. Това прави 9,6% инфектирани от всички проверени. 2048 ваксини за последното денонощие. Общо ваксини до сега 77436. В страната ще бъдат открити 318 временни пунктове за имунизация. В заповед на Здравното министерство се казва още, че всички общо практикуващи лекари трябва да участват в кампанията, като вакцинират желаящите от пациентите. Според плана, масовата имунизация трябва да започне в началото на март. Голяма част от личните лекари обаче имат притеснения във връзка с малкия брой желаящи да се имунизират и със самата организация на вакцинацията. Списъкът на доктор Кара Костова от Кочериново. По указание на здравната инспекция, всеки месец трябва да подава имената на желаещите да получат ваксина. За сега са се записали 70 човека, което не е много, около 7% от тези, които не са до 18 години. В Ахтопол имат друг проблем. Единственият личен лекар се е пенсионирал преди месец. Затова част от жителите на града са избрали джипи в съседния град Царево. Кога дойдат повечето ваксини, ще имаме най-вероятно вече лекар на место. Личният лекар трябва да ми предпише дали мога или не мога. Аз съм с онкозаболяване. Ние самите болни не знаем дали можем да се вакцинираме. Личният лекар трябва да ми назначи изследвания, и който липсва. В село Търън, Смолянско, доктор Гаджалов вече е записал 30 семейства в тетрадката си. Има обаче 1300 пациенти в листата си. Да има яснота от първия и другия месец, да има яснота, и тогава вече ще почнем по домовете да ходим и да записваме. Още не е ясно, но чакаме указания. За указания настояват и в Пловдив, и в Софийска област. Ние чакаме инструкции за това каква ще бъде логистиката на нещата от РЗИ. Как ще бъде доставени ваксините, с кои ваксини ще бъдем зареждани. Ние не знаем реално министерството какво точно иска от нас, като общо практикуващи лекари, които ще правим масовата имунизация. Ние нямаме идея, освен това, че трябва да имунизираме хората. Нищо повече на нас не ни се казва. В началото на февруари Сдружението на личните лекари изпрати до здравните власти искане за указания, в които да е обяснено достъпно какви са показанията, противопоказанията и страничните ефекти на всяка от ваксините, както и какъв да бъде алгоритъмът при оказване на първа помощ. Нека да се изчистят, да е ясно от академичните среди, да бъде написано и разпоредено да им даде спокойствие на моите колеги. Личен лекар не може да откаже да вакцинира пациент. Това е част от неговите задължения, подчерта доктор Брънзалов. Нова мутация на коронавируса във Великобритания. Открили се изследователи от университета в Единбург. Да видим сега и една карта. Тя показва вакцинациите по дни в цяла Европа. Оказва се, че първа по вакцинация е Великобритания, а шампион за цяла континентална Европа е Сърбия. Европейската агенция по лекарствата планира одобрение по ускорена процедура за препарати срещу мутацията COVID-19, а становище за ваксината на Джонсън и Джонсън в средата на март. Вижте. Инжекцията на Джонсън и Джонсън, която чака европейско одобрение, има ефективност от 66%, показват глобални тестове срещу множество варианти на COVID-19. Конкурентните ваксини са с по-висока степен на защита, но препаратът на Джонсън и Джонсън ще позволи ускоряване на доставките и улесняване на вакцинационните кампании. Препаратът се прилага в една доза и не изисква транспортиране в замразено състояние. 27-те се борят с забавяне на доставките и недостиг на ваксини при трите най-важни препарата, разрешени в общността – на Pfizer, на Moderna и на AstraZeneca. Сърбия, която използва инжекции на Китай и Русия, изпреварва Евросъюза по темпове на вакцинация. Унгария първа в Евросъюза получи китайската ваксина на Sinopharm. Будапешт е поръчала общо 5 милиона дози, заедно с руската инжекция Sputnik V, която също прилага първа в общността, се надява значително да ускори вакцинационната си програма. Въпреки несигурността на доставките на европейски ваксини,
ваксини. Със сигурност мога да кажа, че до края на май ние унгарците ще можем да ваксинираме 3,5 милиона души повече, отколкото страна еврочленка със сходни размери, която разчита само на западни ваксини. Здравните власти в Гърция отложиха всички ваксинации в широкия регион на Атина Атика заради рекордни снеговалежи. Съд в Нидерландия нареди правителството незабавно да отмени наложения на 23 януари вечерен час заради пандемията. Мотивът е липса на законова база. Мярката е първа по рода си в страната след Втората световна война и предизвика бунтове. У нас празненство с участието на полицаи в условията на епидемия. По непотвърдена информация, събирането се е състояло в заведение в местността Попина Лъка над Сандански. В него участвали няколко служители на полицейското управление на МВР в Сандански. Един от тях споделил клип в социалните мрежи, на който се вижда как компанията празнува. Клипът обаче е изтрит малко след като става рязко популярен. Започнала е проверка. На снимка, публикувана в социалните мрежи, се вижда как група мъже и жени празнуват на закрито. Причината за събирането е раждане на дете на горски служител. В съобщение, изпратено от Благоевградската полиция, става ясно, че по първоначални данни на празненството са присъствали и служители на областна дирекция на МВР Благоевград. Проверка на областната дирекция на МВР Благоевград ще установи дали празнуващите са били в частна вила или заведение, както и колко души са били. По случая започва проверка и регионалната здравна инспекция. Хората, живеещи в близост до местността, където се намира и заведението, казват, че откакто бе забранено ресторантите да работят, не са виждали посетители в него. В заведенията как? Не. Заведенията не работят, хищо е затворено. Как? Няма къде отиш. Може да са били на вилата, възможно, ако има такава. Виж, че не работи. Това са неща, които всеки си ги решава сам за себе си, дали да изпълни, нали, наредбите или не. То наредбите са за това да се изпълняват. Нарушени ли са правилата и мерките против разпространение на коронавируса, ще стане ясно след като проверката приключи. Частично облекчение от ограничителните мерки за влизане у нас. С нова заповед здравният министър позволява на учениците и студентите от Гърция, Турция, Сърбия, Република Северна Македония и Румъния, които всеки ден или поне веднъж в седмицата пътуват до България, да влизат в страната ни без да се налага при всяко влизане да си правят PCR-тест. Заповедта влиза в сила от утре. В Посвета и у нас ви показахме, че изискването за PCR-тест затруднява българите от западните покрайнини, които всекидневно пътуват до България, за да работят или учат. Днешната заповед до някъде решава проблема на пътуващите до България студенти, но проблемът с хората, които живеят на няколко километра от българската граница, а работят в България, остава. Граничните власти продължават да им изискват PCR-тест при всяко влизане. Сега на тема избори. ДПС се регистрира за предстоящите парламентарни избори с очакване да постигне добър резултат. Лидерът Мустафа Карадайъ определи тези избори като най-важните след 1989 година насам. Според ДПС тези избори ще определят посоката за развитие на България и това доколко ускорено и догонващо ще се развива страната. Движението смята, че за да има развитие, задължителна предпоставка е възстановяването на нормалността в политиката и авторитета на органите и институциите в държавата. Лидерът припомни, че от години призовават политическите сили да седнат и да определят приоритетите на страната. Всеки един, който носи отговорността да се развива България ускорено и догонващо, и споделя, в момента мога да кажа, и европейските приоритети, приоритетите на Европейския съюз, потенциален партньор може да бъде на Движението за права и свободи. Президентът Румен Радев обсъди с представители на Националното сдружение на кметствата подготовката и организацията на предстоящите парламентарни избори. Коментирани са и други актуални теми. Според представителите на сдружението, най-големите проблеми пред малките населени места са битовата престъпност и достъпа до здравеопазване. Настояват за трайно, а не кампанийно присъствие на полицейски служители по селата. Президентът коментира, че финансовата самостоятелност и по-голямата свобода при взимането на решения на местно ниво са ключово условие за успешно развитие на страната. Ние твърдо вярваме, че една държава, дали тя е демократична, дали тя е хуманна, дали тя е социално справедлива, дали тя е прогресивна, зависи от това най-вече как тези принципи се осъществяват в най-малките населени места. Там е критерий и за демокрация, и за успех на държавата.
Парламентарната правна комисия отхвърли ветото на президента върху промените в закона за прокурор, който да разследва главния прокурор. Утре ветото, наложено държавния глава, ще се гледа в пленарна зала. По света, произнасянето на присъдата по поредно дело срещу руския опозиционер Алексей Навални беше отложено. Навални е обвинен в клевета на ветеран от Втората световна война. Навални е имал готовност да се възползва от правото си на последни думи днес, но съдията не е допуснала процедурата. И защитниците на Навални, и правозащитни организации коментират, че случаят е скълъпен. Ако бъде осъден Навални, ще трябва да плати глоба или да полага обществено полезен труд. Забележителното е, че произнасянето на присъдата е насрочено за 20 февруари. В деня, в който е планирано и заседание за обжалване на решението, с което условната присъда на Навални беше заменена с ефективна. Адвокатите на най-видните критици на Владимир Путин изразиха недоумение как ще се раздвоят и как точно Навални ще бъде транспортиран в различни съдебни зали в различни краища на Москва. И отново у нас. Не само оголени кабели могат да представляват опасност на улицата. Днес 57-годишна жена беше ранена от парчета лед, които паднаха върху нея от покрива на сграда в центъра на София. Сградата е на улица Гурко и е собственост на Държавната агенция Електронно управление. В ранния следобед жената вървяла по тротуара на улица Гурко, когато ледени парчета се стоварили върху нея. Спътничката и не е пострадала. Жената е откарана от бърза помощ в Пирогов с рана на главата. След преглед е установено, че няма счупване. Раната е обработена и жената е освободена за домашно лечение. От Държавната агенция Електронно управление обясниха, че това не са ледени вислулки, а самият покрив на сградата е направен така, че по керамидите се натрупва лед. С затопляне на времето, ледени парчета се откъсват и падат на тротуара. Сградата е паметник на културата, включително и нейната покривна конструкция. Няма как каквото и да било друго повече направим от това, което казах, освен да предупредиме гражданите и да ги помолиме да се съобразят. По тротуарите около сградата на Държавната агенция Електронно управление навсякъде са поставени ето тези табели, които предупреждават за падащ лед от покрива. Но както виждате, непрекъснато и постоянно минават хората, въпреки табелите. Някои казват, че въобще не са ги видели, други казват, че това не ги интересува и няма как да заобикалят толкова много. Вие, ако бяхте на мое място, какво ще изберете? Да падне лед върху вас или да ви сгази кола, да правите нарушение? Имате предвид да мина през младост. Сега ще се върнеш мина пред младост. Има табела, какво означава това? Ние трябва да сложим на всекиди, да всички не може да се обезопаси. Има хиляди начина за обезопасяване на такива неща. Разходете се в европейските държави. От столичната община предупредиха, че с затопляне на времето, вероятността за падане на ледени вислулки е все по-голяма. Собствениците на сгради са задължени да ги премахват, а пешеходците трябва да внимават повече и да заобикалят опасните тротуари. Съдбата на къщата с ягодите в центъра на София отново разбуни духовете. Кметът на София Йорданка Фандъкова ще настоява да бъдат издадени нови предписания на собственика на къщата с ягодите. Предстои тя да издаде заповед за свикване на комисия по реда на закона за културно наследство за предприемане на реставрация и консервация на културната ценност. Новината дойде след като стана ясно, че собственикът Валентин Златев има намерение да възстанови къщата, като я демонтира и след това реконструира. Защо кметът на София отказва да одобри внесения проект? И каква ще е развръзката? Сега ще научим от Карина Караниотова. Здравейте! Да, наистина къщата с ягодите е една от най-емблематичните сгради в центъра на София, а новината за демонтирането и преизграждането й предизвика общественото напрежение. Построена през 28-ма година, през 78-ма обявена за културна ценност. Сегашният собственик Валентин Златев я купува през 2012 година, а през 2015 вече има издадена виза от главния архитект на район Оборище за извършването на основен ремонт. Проектът е одобрен от Министерството на културата, но кметът на София отказва да издаде заповедта за поискания демонтаж. Така и до днес с къщата не се случва нищо и тя продължава да се саморазрушава. Предстои свикването на нова комисия към Министерството на културата, която отново да обследва къщата и да издаде нови предписания. Вижте и подробностите. От придобиването и до днес, собственикът на къщата Валентин Златев не е предприел никакви действия за укрепването й, твърдят от районната администрация в Оборище. Те са изпратили три предписания за ремонт на оградата, но без резултат. Вместо укрепване, собственикът предлага друг способ за реставрация – демонтаж и преизграждане. Просто желаем тя да бъде запазена във вида, в който е,
но сме скептични относно това преизграждане, доколкото такова нещо не се предвижда законодателно чисто. В официалната позиция на общината от днес се казва, че през 2018 година проектът е предоставен в направление архитектура и градоустройство, като кмета на столичната община не издава заповед за допускане на поискания демонтаж и последващо преизграждане и настоява къщата с ягодите да бъде реставрирана и запазена в автентичен вид. Част от гилдията също смята, че демонтирането на архитектурната ценност ще я унищожи. Всякакви ефемистични изрази като демонтиране, преизграждане, на практика прикриват едно престъпление, което ще бъде извършено с един от най-ценните ни образци. От проектантския екип на собственика на къщата са търсили и камерата на архитектите за съдействие. По този повод ние имахме възможност да посетим обекта и да направим оглед, и то не сами, а с колеги френски архитекти от Ecole de Chaillot, най-старата реставрационна школа в света. Огледът, който направихме, и коментарите после, които имахме, че къщата е в добро състояние, няма проблем да бъде възстановена без да бъде преизграждана. Собственикът от своя страна уверява обществеността, че въпреки предложения демонтаж, той няма намерение да прави каквито и да било изменения по къщата, фасадата и покрива й. В същото време обаче иска да гарантира безопасност. През 2015 година, след извършен оглед на сградата, комисия от служители на район Оборище и Министерството на културата установила значителни деформации, липса на сеизмична устойчивост и общо аварийно състояние. Цялата процедура по изготвяне и съгласуване на проектната документация ми отне 4 години, а към настоящия момент съм върнат в начална позиция. Се казва още в становището на собственика. Той е готов да издаде и банкова гаранция, че няма да променя вида на къщата. А сега, какво е Клубхаус? Това е нещо, което определят като най-горещата начинаеща бизнес идея за 2021 година. Мрежа без цензура, приложението, което не печели нищо, но инвеститори го оценяват на над 1 милиард долара. Това е мястото, виртуалното място, където Илон Мъск иска да говори лично с руския президент Владимир Путин. А от Москва коментираха, че идеята е интересна. Ето как се влиза в тайния чат на елита. Само с покана, само с глас и само за потребителите на определена операционна система. Част от изискванията за приложение, наречено Clubhouse. То съществува от около година, но вече има над 5 милиона души изтеглили приложението, което значи потенциални потребители. Идеята е проста. Създават се различни стаи, в които може да се говори на всякакви теми, директно, без модератор, но говорейки и в реално време. Записите не са разрешени. Стаите могат да са затворени или отворени, можеш да бъдеш само слушател. След приключване на разговора стаята изчезва. Нищо не се пази или архивира. Влизането в елитния клуб е с покана, която може да се купи. Именно в Клубхаус, екстравагантният предприемач Илон Мъск покани президента на Русия за разговор, а това се случи през профила в Twitter на основателя на SpaceX и Tesla, като част от посланието беше на руски. Бихте ли се присъединили за разговор с мен в Клубхаус? Би било голяма чест да поговоря с вас. От Кремъл отговориха. Като цяло това е много интересно предложение, но трябва да проучим какво се има предвид, така че първо ще проверим за какво става дума, след това ще реагираме. Не е ясно за какво Мъск иска тайно да си говори с Путин, но Клубхаус набира популярност, а в престижния онлайн вариант на клубовете за дебати вече членуват известни личности от сферата на бизнеса, киното, музиката, политиката. Дали, да. Мъск ще успее да говори с Путин в Клубхаус, не се знае, но Мъск успява в едно друго свое начинание днес. SpaceX изведе в орбита последните 60 микросателити Starlink. Ракетата Falcon 9, чийто старт беше отложен с няколко дни, излетя от Флорида. Отделянето на стъпалото с пътниците се състоя около час и 5 минути след излитането на апарата на височина близо 280 км. Транспортната част на ракетата не успя да се приземи на платформата с интересното име «Разбира се, че още те обичам» и падна в Атлантическия океан. Мрежата Starlink трябва да осигури интернет достъп с помощта на разполагане в околоземната орбита на малки спътници с тегло до 500 кг. Според изчисленията на SpaceX, за да се осъществи целта, са необходими 11 000 спътника. Търсят се астронавти. Ако ви се иска да промените всичко около себе си, Европейската космическа агенция ви предлага тази възможност. Провежда процедура по онлайн кандидатстване за хора, които искат да работят в космоса. Записването започва от края на март. Какви са условията? От Светелина Йорданова.
Ново поколение астронавти ще поеме към далечни хоризонти на човешкото изследване на космоса. Европейската космическа агенция обяви, че търси мъже и жени, които да изпрати на мисии до Международната космическа станция, до Луната и до Марс. Набират се два типа астронавти на активна служба и резерв. Активните астронавти ще бъдат наети като постоянни служители на Европейската космическа агенция и ще се присъединят към сегашната група астронавти на агенцията. Това е отправна точка за участие в дългосрочни мисии. Ще имат задачи, които привличат голямо обществено внимание, комплексни и извънредни мисии като полет до Луната. Целта ни е да наемем най-малко 4 и до 6 астронавти на активна служба. Втората група ще са астронавти в резерв, около 20, които няма да бъдат незабавно наети, а ще са в готовност за мисии като комерциални полети или полет до Марс. Специално се търси кандидат с увреждания. Документите се подават онлайн, попълва се и въпросник. Сред изискванията са магистърска степен по инженерство, естествени или компютърни науки, медицина, математика или сертификат за пилот-изпитател. Кандидатите трябва да владеят английски плюс втори език. Изключително важна е силната мотивация, заедно с психическа устойчивост, да запазват спокойствие под напрежение, да са готови на дълги пътувания и продължителни раздели с семейството и близките си. Първите им мисии ще са до Международната космическа станция. Това е ядрото на нашата програма. Там ще участват в множество научни изследвания. Но това не е всичко. Работим с нашите международни партньори по бъдещи проекти. Един от тях е Gateway. До там са предвидени 3 полета на наши астронавти. Те ще летят по-далеч от Земята, отколкото някой някога е летял, тъй като Gateway ще е отвъд Луната. Gateway ще е космическа станция, изградена в орбитата на Луната. Целта й ще е дългосрочно присъствие, изучаване на земния спътник и използването му като отправна точка за полети до Марс. Миналия път, когато се набираха европейски астронавти, кандидатите бяха над 8000, а бяха избрани едва десетина. А Виктория зарадва почитателите си с трета поредна премиера на песен от дебютния си албум. Phantom Pain е, може би, една от най-драматичните песни, които певицата има шанс да изпее за България на Евровизия 2021. Историята в композицията дори може да се нарече фатална, но Виктория разкрива, че песента не е вдъхновена от нейна лична история. Виктория участва в създаването на всяка една от композициите в дебютния албум. Утре очаквайте и поредната песен от него. Мразовито беше времето през последните дни, макар че днес по обед слънцето проби облаците. Какви са очакванията за времето до края на месец февруари? В прогнозата с Павлета Терзийска след малко. В спортната емисия ще чуем какво се случи с Григор Димитров днес на корта. Така се разделяме. Не пропускайте предаването Референдум. Тази вечер темата е свързана с парите от Европа. Приятна вечер.